Аз не съм светец, но светица ли си ти? На въпроса сама отговори. Създаваш само интриги и лъжи. Ако не те срам, гръб ми обърни. И по моя адрес повече не говори. Ако няма какво да кажеш, просто замълчи. Била ли си до мен в тежките ми дни? Не ми прави, мили очи. На който искаш ти, дай тялото си. Нито първата, нито последната си. Около тебе виждам много мъже, готови на всичко да те имате. На който искаш ти, дай тялото си. Нито първата, нито последната си. Около тебе виждам много мъже, готови на всичко да те имате. Нямаш акъла за 21 век. Отстрани е лесно да съдиш човек. Не си била в моите обувки, демек. Живота ми е труден и никак не е лек. Майната им на парите идват и си отиват, но само истинските покрай те постават. Майната им на парите, те нищо не решават. Които те обичат, само те не те предават. Аз не съм светец, но светица ли си ти? На въпроса сама отговори. Създаваш само интриги и лъжи. Ако не те срам, гръб ми обърни. И по моя адрес повече не говори. Ако няма какво да кажеш, просто замълчи. Била ли си до мен в тежките ми дни? Не ми прави, мили очи. На който искаш ти, дай тялото си. Нито първата, нито последната си. Около тебе виждам много мъже, готови на всичко да те имате. Майната им на парите идват и си отиват, но само истинските покрай те постават. Майната им на парите, те нищо не решават. Които те обичат, само те не те предават.